Добре дошли отново. След година и половина или малко повече пауза се радвам да се видя с толкова много познати лица. При всички случаи ще правим нещо доста по-различно от това, което повечето от вас се спомнят и вярвам достатъчно интересно от гледна точка на това, че ще съдържа различни модули, т.е. елементи. Това са капитаните, те си дърпат хората. Добре. Как избирам? Добре. Вени, Ели. Малък е балонче към първо да се отнася. И пише му реда как се казва. Това е гръбля за вадене на хляб от топещ. Вила, това е вила. Вила за село. Последна минутка. Отборите, ако искате да се координирате за последно, минутка имате, след това събираме и движим напред. Готови сме. Ето ви кандидат на химите. Ето го ясен. Ясен Яво. Ай, ето Виж как са един до друг, да. Двамата. От тук почва вече ми смока панелка. Имаме нова загадка. И тя? И тя е избор на мис Мокра фланелка. Опа! Айде, току-що Андрей предложи и журито се съгласи. Нещо ми традиционно вален, как би не знам.
Една малка вкусна спирка, която сме организирали за вас и не случайно това е пестила, за който си говорихме. Този пестил, между другото, е 100% натурален. Един колега има проблеми с зъбите, помоли за мус от пестил. Мус от пестил? Да, да го пасираме. Аз ви давам един малък джокер. Това е нещо, което бихме нарекли чай, или по-скоро билков чай. Тоест въпросът е каква е билката, нали? Прилича на мащарка. Да, искам. Нашето предложение. Аз му добавих и ром и вече е истинска билка. Това се казва билка чай. Горчевина усещаш ли? Не, това е горчевина. Ригон. Повечето сте идвали, но вярвам, че ще преживеете етера по един много по-различен начин. Ама само един. Тега че. Ари малко се откъснете. Ето го моста, най-тесния. Това е приблизителната ширина на моста. Да чувам да го меря, имам рулетка в той. Това е метър.
До тук. Долу. А да меря ли дъската, бе? То дъската трябва да меря. Чакай, сега ще кажа. Ами 33 е дъската. Ставайте кантарджийница, има ли тук? Не зная. Добре бе, те местните нищо не знаят бе. Който питаш нещо, той се не знае. Кога е основана българската държава? О, те са добре. При кой цар е покръстен в България? Коя година? 864. Емен. 855. От коя фирма сте? Най-добрата фирма. От най-добрата фирма. Където сме само гурута. Победителят в днешното съревнование, който спечели в фотофиниш, е отбор номер 4. Те са победителите.